Каквото искате. Раздрусайте, ако може да ете 100, ще бъде много късило отново. 100. Защо? Това не е достатъчно предизвикателство. Да сложим Преслав. Само ще се Преслав. Това е магия. Съвсем спокойно може да легне човек върху мрежата. Айде деликатно. Няма нужда да го ползваме. Теди, тя е лекичка. Дръжте здраво, защото ако някой изтърве от нас, това ще бъде... Можете скъса въжето. Степан, ще скъса въжето. Трябва да много разкъднем. Дръж. Така, добре, ще се върши. Аз сега ще искаме обаче. Просто оставете на земята. Има ли предложение как да се заявява?